Ям спанак, ти си голяма шматка вепаляк. Ха-ха-ха, Лили Спаначкова, моя Лили Спирачкова. О, ес ме вика, той е Иван, само ми дай адрес и ще те поря на диван. Оставям докато чукам пъшка шматка. Яш моята платка, докато останеш без да наплатка. Да, Лили ми замири, съм еквилок и вия. Ама тук целият сериал играят на стражари и да бери банка. Опръсни ги те мишници, умири са всички бездомници. Тази плоския гъс тръгнала да прави сериал, ма я вземи да направиш един ритуал. Да вземе да ти потръгне без тоя батал. Не случайно филма ви мирише на канал. Джитката съм на там, все едно сте криминал. Обаче не сте нищо повече от специално белен портокал. Мислехме си, че Дрейк харесва малките неща, обаче като гледам вие не може да си позволите една проста тежка. Докато Иван не седна веща, Лили уж въвежда, ма ще я порим по 200. Ще ви бием по къснята круг, размазни прасета, да ви е бал, тъпите шимпанзета. Ще ти го навра в ухото, докато цъкате. Не се среди човечеството, излизате от клетка мръсни псета. Измий си малко устата, че замириса на сперма. Да, да, да.